Здравейте, аз съм Freeze Gamer, днес ще играем Survivors. Dixel BG, говоря с него по скайпа. Здравейте! Да, той играе на лига. Учи се, защото не е играл отдавна. Аз не се уча, аз само тренирам така. Да, защото играл той не съм. си играл отдавна, да. Да. Така, Ама още преди малко почна да играе с Слендър, ама нещо ме достраша, не знам. ме достъша, какво казва. Дострашава, не беше ли така? Достъшава, мата ти! Какво? Казва се хванаме с царго, човек. Дострашаване е същото е. След тая. Сега той Survivor с буковчия къде е? Бача ще изкара къл от някъде. Да ми изкара къла, много ме интересува. Поне един път да заснема едно клипче както трябва, да не излизам от игрите. Защото вече ми писна, станах като някакъв женчо. Дали и да ми го изкара, поне ще съм заснел клипа. Така е. Както искаш. Така е. Кучето долно дали ще ме фане? Долно, то е долно. Хайде си хода напред, това цели не ме интересува. Абе, Дания, това куче долно къде е? Ке го знам? Маркира си територията. Аха. Как се взима Аз искам бележката? да пюти пак да играе Survivor, искам го видя. Как се взима бележката, че я намерих? С десния бутон бе човек. Да бе. Знаеш ли? Знам бе, бавам се. Взех една бележка. Уху! My name is PewDiePie. Не, майтап се. My name is Freeze Gamer. По-яко! Как се засмея? Да, не изкара ми я къла, бе. Аз съм Ендермен. Абе, сен. Спомняме Аз само като играх след да само викам Слепи! Да бе, спомням. Къде ли е тоя бастун? Ма то... Дани, той колко време ще си маркира територията? От тук те чувам как играеш. Много штракам. Ето го! Не, магай се, куче! Дани! Той я ме видя! Чакай, че натискам много shift. Дани, бягам от него, той ще ме хване ли? Не знам. Много е страшно! Куче, магай се, бе! Тя сподели, бе. И сега ще ти Бати ти, що играеш без звук, бе? какво? Ти играеш без звук. Защото като го чуя това направо... Бе, той е по-яко със звук, бе. Да, направо заради това с Любо, когато играхте направо и се разтрепениха гащите. Играхме със звук, нали? Ей! Аз не съм вие. Тихо са. Тихо. Ще бягам. Де е края на мапа. Къде е това рибар капан, бе? Рибар? Рибаре! Чоче, къде си, бе? Дани, убихте ли Юния? Какво? Убихте ли ги, викам? Кой? Там срещу когото играете. Да, бихме ги. Аз имам... Свърши ли? Ще можеш ли да играеш? Нещо тази след малко там. Добре, това беше всичко от мене, защото... Бе, играй още, бе.
Айде де му де, моля кса. Аз играя. Бях в гробището и взех бележка. Доволен? Това не си. Доволен си, куче. Спри си маркираш територията. Бате, това ме дразни. Кое? Лигата. Що? То тя сега да инсталирам много. Що? Тя инсталирам на ново. Ма не, питам те, що? Защото е тъпо. Да, бе. Не бе, не играта, просто ме дразни. Не, бе, апдейтва ти се, тъп ли си? Ай, какво ще се апдейта то? Сигурно ти се апдейтва, все тая. Тебе, който е любимият чамп? Луконг. Вуконг. Вуконг, Луконг. Кугугата. Нали Коца знаеш, гъцепада. Мастер има е учител, нали знаеш? Дани, Кажи. Мастер има е учител, нали Ти купи знаеш? Ивана. А? Какво казваш? Викам, Мастер има е учител, нали знаеш? Не те чувам. Мастер има е учител. Така ли? Бягай! Дай тъпо без в главата. Нищо, знаеш как ще ми изкара къла, ако влезу. То нали това е целта. Сега. Сега аз ти говоря за Слендър Грайвер, аз където играх там без звук. Това може, защото това е Слендър. А това е Survivor, аз мога го сеща, това на живо бият два шама и да умре. Разбираш? Добре. Има ли разлика? Да. Добре хора, това е всичко от мен за днеска. Айде, чао!